Здравейте, това е втората част от видеото, която правим за Cross.Node.js, обяснявайки задачите и разни други неща, за да може да си навигирате най-спокойно в репозиторито и да ги решавате съответно тези задачи. В първата част показахме как може да използваме JavaScript и съответно Node.js, за да четем файл. Нали? Това е едното от нещата, които ни идват заедно с Node.js. Сега ще разгледаме HTTP модула, т.е. как може да използваме Node.js, за да пуснем HTTP сервер и съответно да обясним какво се изисква от нас от втората задача съответно. И нека направо да започнем да си създадем, да отидем в week 0 и да си създадем в втората задача един прост HTTP сервер JS, за да видим де-факто Node.js, използвайки вътрешния модул за HTTP, как може да обслужва HTTP заявки. И това нещо става по изключително лесен начин. Общо заето кода, който ще напиша сега е всеки Introduction to Node.js tutorial, който се показва. De facto ще си взема от модула HTTP една променя, която се нарича съответно HTTP и от там нататък ще кажа следното нещо. Ще кажа http.createServer. Така, createServer е метод в HTTP модула, който връща обект, който е сервер. Така че ще си взема обекта сервер в една променлива и това, което трябва да кажем на сервера е на кой порт съответно да слуша. Го пусна на порт 8000. Като това, което става е, че се отваря TCP socket на порт 8000 и това нещо ще бъде достъпно на localhost 8000 и съответно с HTTP отпред. С малко ще видим това нещо. Какво точно HTTP? Какво точно прави? Create server метода сам по себе си ни създава HTTP сервер и приема една функция, една callback функция вътре. Така, да го напишем както трябва. Една callback функция, която се извиква при абсолютно всеки HTTP request. И както знаем, HTTP request има две неща. Request, ще напиша така, и response. Тоест, първите два аргумента, които ми идват в callback на create server е request и съответно response. И общо взето тук мога да кажа следното нещо. Мога да кажа console.log got new request и ако не кажа на респонса да приключи и даже ще сложа някакъв string end of response, ще видим, че браузъра ни ще зависне след малко, като се опитваме това нещо съответно да го изтестваме. И ето това е 9 реда с коментари и конзологвания. Пуснахме HTTP сервер на Node.js. Сега, това нещо ще го пусне с Node, HTTP сервер и то слуша в момента на localhost 8000, както споменахме. Ако си вляза в браузъра и отида на localhost 8000, може да видите, че тук имам end of response. Тоест, това, което написах в end-а, представлява стринга, който отиде в браузъра. Ако погледнем конзолата, може да видите, че има два пъти got new request. Аз отворих браузъра само веднъж. Ако рефрешна, ще видим, че де-факто имаме още два пъти got new request. Което, сега ще го обясним какво точно става. И общо това е. По този начин Node.js пуска HTTP сервер да слуша на определен порт и изпълнявайки callback-а в create сервер обслужва най-различни HTTP заявки, било то get или post. Сега, за да решим втората задача, трябва да знаем още няколко неща, като например как да разберем, че сме направили get заявка на наклонена черта panda или как да разберем, че сме направили post заявка на наклонена черта panda. Тези неща се крият в request обект. Ако направя един console log request метод, т.е. да видим по какъв начин е направена тази HTTP заявка и console log на request.url и ги изпринта тези неща, може да видим следното нещо сега. Ще спра HTTP сервера, ще го пусна наново и ще направя заявка само към localhost 8000. За да видите какво всъщност получаваме. Получаваме първо get заявка, първо printy метода, ето тук printy метода, получаваме get заявка на наклонена черта, т.е. това е основната директория, сега получаваме get заявка на наклонена черта 5icon.echo. Т.е. двата реквеста, които получавахме, беше поради факта, че го зареждаме с браузъра и браузъра пита за така нареченият favicon, което ако погледнете тук на GitHub е този octocat. Т.е. браузър винаги прави заявка към нашия сервер
да види дали дадената страничка има fav icon и ако има такова нещо и сървъра върне тази иконка, браузъра съответно ще използва ето тук, за да я сложи на таба. Затова имаме два реквеста. От тук нататък, нека да го променим малко повече, за да не се налага да гледаме постоянно в конзолата. Нека да направим следното нещо. Искаме да си направим една променлива response text, която ще представлява следното нещо. Искаме да построим, да знаем следното нещо, че например request метода ни представлява този string, request URL ни, request URL представлява ето този string. И тъй като това е списък, искам да ги напечатам тези неща на нов ред, просто ще join цялото това нещо с нов ред. Тук имам една скобичка в повече, махам това и казвам просто response.end, т.е. аз приключвам респонса, казвам response.end с response text. Сега, ако си рестартирам сървър и го пусна наново и рефрешна, виждам, че в момента правя get заявка на наклонена черта. Ако тегла една панда ето тук, ще видим, че правим get заявка на наклонена черта панда. И така нататък. Ако направим заявка към индекса, ще направим съответно към индекса това нещо. И както видяхме, ни дава наклонена черта индекс. Сега, какво ще стане, ако направим пост заявка? На едната ми конзолка върви Node HTTP сервер, на другата конзолка ще направя CURL пост заявка, просто за да видим, че ми отговаря с request метод post, request URL наклонена черта. Ако тук сложа панда, request URL съответно ще бъде панда. И това е всичко, което ни трябва да знаем за Node и неговите HTTP сервер и съответно да си решим задачата. Това е request.method и request.url. Другото може би интересно нещо е да знаем, когато ни идва пост данни, как да дадем съответните пост данни. Ние това нещо сме го описали в един файл, който е тест сервер, съответно. В тест сервер файл сме написали с onData и onEnd, но сега ще ви го покажа за какво точно става на въпрос. Node.js е асинхронен, да. Node.js, защо изобщо ни трябва този callback в create server? Отговорът на този въпрос се крие в ето тази графика. Това е така нареченият event loop, който се среща в Node.js, по който работи цялото нещо. Node.js върви на една нишка, което означава, че ако ние блокираме тази нишка, блокираме цялото си Node.js приложение. И за да може да правим блокиращи операции, като четене на файл, както показахме тук, или обслужване на HTTP реквести, ние трябва да имаме друг механизъм, различен от да пускаме отделна нишка за всеки реквест, да обработим този реквест, за да може де-факто нашето приложение да не забива при всеки реквест или да не забива, когато четем файл. И това нещо се случва чрез така нареченият event loop. И тази картинка изглежда последният начин. Тук имаме една опашка. И всяко едно парче код, да речем, представлява една функция в Node. И ако искаме, съответно, цялата програма да работи, става следното нещо. Event loop взима една функция, не взима едно парче код и започва да го изпълнява. Тук event loop се намира в главната нишка. В момента, в който започне да изпълнява това парче код, ако това парче код изисква блокираща операция, било то файла система, вписане четене на файл, било то network, обслужване на HTTP заявки, било то да пуснем отделен процес или нещо друго. Node.js използва така наречения thread pool. Това е C++ отдолу, който спуска специална отделна нишка, за да обработи нещото, което на Node.js му трябва и съответно Node.js продължава да си върти event loop-а. Node.js не извършва блокиращи операции, той ги делегира на thread pool, където се пуска отделна нишка и се извършва тази блокираща операция. Даваме callback. Ето това нещо, което даваме, е някакво парче код, което да се изпълни по-късно. То така и се казва callback. И този callback, след като thread pool е готов, просто идва и се слага обратно в event queue като парче код, което ще се изпълни. Което означава, че като дойде времето на нашия callback, да стигне до най-отгоре в event queue, той ще се изпълни. И по този начин работи Node.js и за това даваме callback, който да се изпълнява по време на обработката на HTTP request. И за да си вземем данните, по същата причина да си вземем данните от request-а, трябва да направим следното нещо. Трябва да слушаме за едно събитие, което се нарича data в съответния request и за едно събитие, което се нарича end. Тоест,
end събитието се извиква, тук ще сложим console, end събитието се извика, когато целият request мине. И в момента, ако преместя приключването на моята програма в callback на end, може да наблюдаваме следният ефект. Ще рестартирам Node.js сервера си и ще направя, да кажем, ще рефрешна просто. Рефрешвам и може да видим, че два пъти се случва end събитието. Както виждате, end събитието на request-а, отново казвам това request-а, се извиква, когато знаем, че цялата информация, която клиента иска да ни прехвърли, е дошла. В data събитието пък се случва, когато имаме някаква информация, която де-факто трябва да се прехвърли. Ако сега пак си рестартирам Node.js сервера и рефрешна тук, ще видим, че се извиква само ended събитието. Ако обаче отида и пусна CURL заявка, където имам даже и данни в тази CURL заявка, localhost 3000, например, на наклончета регистър, connection refused, може би ми падна сървъра или съм го пуснал на друг порт. Само да видим защо не ме върза. Ако направим CURL заявка, ето защо не ме върза, защото не си видях порта и де факто ние работим на порт 8000 и на порт 3000. И както виждате, отговарям и както очакваме, обаче ако отидем в конзолата, ще видим, че сме получили данни, получили сме data. И това е някакъв буфер. Това е буфер, което пази данните в суров, така наречен суров вид, на който буфер трябва да му кажем с каква кодировка изобщо да се отпечата. Ако го спра това нещо и го пусна наново и си пусна другата заявка отново, може да видим вече, че данните, които са ми изпратени от клиента, са name равно на Радо. Което вече зависи от мен, как ще ги обработя, как ще ги парсна и така нататък. Много често се прави следното нещо. Създаваме си една payload променлива, която е видима само за скопа на анонимната функция, която обработва заявката. В onData-та конкатенираме всичко, което ни идва, toString към UTF-8 и когато сме сигурни, че ни е дошъл абсолютно целият request, вече работим с нашия payload. И имаме такива случаи, когато изпращаме така наречената chunked data. Тук много често ще видите хората вместо data да пишат chunk, т.е. парче от някакви данни. И това парче от някакви данни може да бъде повече от едно. Т.е. ако подаме файл, със сигурност ще имаме повече от един файл, повече от едно парче, което да се прехвърля през, съответно да се трансферира през Node. Затова стандартният похват за обработка на пост данните е да си конкатенираме всичко и когато сме сигурни, че реквестът ни е свършил, да направим някаква работа с нашия payload. Това нещо в Express се скрива зад абстракция, ще бъде много по-лесно, но за решаването на първата задача се изисква това нещо. Отново, ако извикам CURL заявката с пост, може да видите, че name равно на Радо се отпечатва. Ето тук. След което си ендвам съответният респонс. И това е всичко, което трябва да знаете. Задачата. Задачката, втората задачка за нулевата седмица, в която сме качили тест сервер и тест клиент, ще си ги разгледате, представлява да напишем API за Twitter Clone. Какво означава това? Това означава да напишем Node.js процес, който очаква следните URL със следните методи и прави нещо специфично за тези URLs и тези методи. Няма да пишем потребителски интерфейс, просто пишем Node.js приложение, което ако го пуснем, то работи и може да правим заявки към него. Това означава API, Application Programming Interface. Като тук сме дали доста добро описание за задачите, за да разберете какво се искат, какво искаме от вас да направите и общо взето повече описание за всеки един от endpoint-ите, като важното нещо е, че пазим абсолютно всичко в паметта. Какво означава да пазим абсолютно всичко в паметта? Тъй като все още не сме се запознали с MongoDB, ще пазим данните просто като променливи или като файлове в случая. Но в Node.js, тъй като е един процес, който докато не се спре си държи паметта, ние може да направим нещо подобно. Може да кажем response текста, след това просто да го конкатенираме, response text,
ще го конкатенираме с panda counter. Ето тук при обработката на сървъра, че даже няма да го направим и тук, ами ще го направим тогава, когато сме сигурни, че имаме готов request. Може да си увеличим ето тук. Panda counter, ще сложим на разстояние, ще го joinем с всъщност как да го направим. Искаме да го присъединим. Panda counter. Ето тук ще сложим един нов ред и това ще го joinем с празно пространство. Например, така, някъде не съм затворил стринга, ето тук, така, и мисля, че всичко е наред. Сега, да го тестваме това нещо, спирам, пускам сървъра и сега ще го отворя през браузъра, да видим какво ще ни даде. Да видим какво ще ни даде, пак 8000 индекс, какво стана? Гръмна. Response text is not defined. Както виждате, все още не съм се научил да пиша нормално, дори не написах променливата нормално, но сега би трябвало нещата да станат. Рефрешвам, имаме panda counter 0, 0, 0, 0, 0 и продължава да бъде 0, което е хубаво. Сега искаме да накараме panda counter всеки път panda counter да се увеличава с 1. Искаме да спрем отново сървъра, да го пуснем това нещо, да го рефрешнем и да почнем да броим съответно. Как panda counter съответно се увеличава, рефрешвам доста силно, но идеята е, че увеличаваме всеки път panda counter с 1. Както виждате, сега прескачаме през 2, защото това прави по два реквеста. Един за favicото, един за индекса. Но цялата идея е, че може да пазим промени в паметта. Ако идвате от PHP background, това е малко по-различно, защото PHP файл след края на заявката, просто всичко от него се зачиства и паметта изчезва, докато в Node.js не е така. В Node.js може да си пазим промените в паметта, докато съответно не е спрем процес. И с това нещо вече може да си решите цялата задача. Да прочетете, да си разгледате тест клиент и тест сървър, за какво става на въпрос. С тест клиента правим заявки към сървъра и може без проблем да прочетете тази задача. Ако имате някакви въпроси по материал или нещо, което допълнително трябва да обясняваме, ще ви помолим да го правите като коментари към YouTube клипчето и всъщност ще чакаме обратна връзка да кажете доколко да задълбаваме, какво ще да показваме във видеото и доколко нещата във видеото да се покриват. Така че, толкова от мен.